Здравейте на 28 юли петък. Вие сте с централната емисия новини на телевизия Европа в 18.30. Аз съм Ангел Бончев. Терористичен акт в Хамбург. Подробностите след секунди. А сега ето и останалите акценти от днешния ден. Освободиха една от двете българки, задържани в Турция. Последния си работен ден преди старта на лятната ваканция депутатите избраха нов управител на Националната здравноосигурителна каса. Това е професор Камен Плочев. Той идва на мястото на Глинка Комитов, който подаде оставка. Подробностите вижте във видеото. Българче се роди по време на самолетен полет над Атлантическия океан. Терористичен акт в Хамбург. Мъж въоръжен с нож нападна случайни минувачи в града Барнбек малко след 15 часа. След като наръгал поне дозина минувачи, влетял в супермаркет и там продължил да мушка клиентите. Има данни за един загинал и много ранени. Мъжът е арестуван. Полицията издирва втори човек, негов съучастник. Задействана е аларма за терористична атака. Улиците около Хелброкштрасе са блокирани. Случайни минувачи успели да извикат бързо полиция и една дежурна кола се отзовала на мястото на нападението буквално минути след извършването му. Полицаите видели мъжа и го погнали с колата, успели да го блъснат с нея и го задържали. Всичко продължило не повече от 30 минути, в момента издирват втори човек. Полицаи с каски и автомати охраняват квартала. При развитие на ситуацията и повече подробности по терористичната атака в Хамбург ще даваме информация и в рамките на тази емисия. Останете с нас сега. Следва една новина, която е пряко свързана с нашата страна. Една от двете задържани в Турция български гражданки е освободена. Тя се е обадила късно с нощи да съобщи лично на консула ни в Анкара, че след разпит в полицията е пусната на свобода. Това съобщиха от прес-центъра на Министерството на външните работи. В ареста за сега остава дъщеря и като в момента се гледа мярката и в съда. Същевременно в Генералното консулство в Истанбул е получен факс от наблюдаващия прокурор Мехамед Джан, че не е намерил основания за задържане на българките. Осигурена е защита и оказана необходимото съдействие от страна на българските власти. В Генералното консулство в Истанбул, както и в посолството в Анкара, са създадени оперативни щабове под ръководството на посланник Надежда Нейнски. Премиерът Бойко Борисов и вице-премиерът Екатерина Захариева следят лично развитието на казуса. Припомням ви, че двете българки и британски граждани са задържани в турския курорт Дидин по подозрение в тероризъм. Информацията от турските медии, че има подозрение, че задържаните са свързани с сирийските кюрдски сили за защита на народа, разглеждани от Анкара като терористична организация. Изданието Хаберлер съобщава, че задържаните българки са от турски произход. При разпита дъщерята е обяснила, че е следвала право в Холандия и Великобритания, а с британеца се запознала през 2015 година в интернет. В показанията си пред турските власти британецът е заявил, че е ходил в Сирия през 2015, за да оказва медицинска помощ и е останал там 3 месеца. Той признал, че е получил военно обучение от сирийските кюрди, но твърди, че не е участвал в никакви сблъсъци. Депутатите коментираха случая с българките, задържани в Турция по подозрение в тероризъм. Народните представители от ГЕРБ, БСП и Обединените патриоти бяха категорични, че най-важното е да бъде гарантирана сигурността на сънародничките ни и спазване на техните права в южната ни съседка. Това, което прави държавата чрез усилията на Министерството на външните работи, е действително да се гарантира сигурността на българските граждани. Това обяви председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов във връзка с задържането на сънародничките ни в турския курорт Дидим. В момента това, което се прави и се полага като усилия от държавата чрез външно министерство, действително да се гарантира сигурността на българските граждани. И мерки се предприемат. Външно министерство.
Знаете, че те са информирани и те са ангажирани с темата. Депутатите и от БСП, и от Обединените патриоти изтъкнаха, че арестът на българките е заради британския гражданин, съпруг на едната от сънародничките ни, за който турската страна има данни, че е пребивавал в трета държава и има връзка с кюрдската организация, смятана за терористична в южната ни съседка. Това, което говорихме и с колегите, ние ще настояваме пред правителството и пред коалиционните партньори задължително да се спазват правата на българските граждани, да се съблюдава за техния интерес. Все пак няма до момента данни те да са уличени пряко. Този, който е уличен, е британски гражданин, който да, той е съпруг на българска гражданка. Положението не зная какво е, но предполагам, че тук кучето е заровено в британския гражданин, който е бил заедно с тях, тъй като се твърди за него, че е пребивал на съпределна територия друга държава, трета, и че е воювал. Колко е вярно, не мога да ви кажа, всичко това подлежи на уточняване. Велков оцени като положителна смяната на досегашния турски посланник у нас Сюлейман Гюкче с Хасано Усой, оглавяващ една от най-важните дирекции в Министерството на външните работи в Анкара от 2015 година. Според депутата от БСП, с назначението южната ни съседка търси промяна в дипломатическите отношения с България в по-добра посока. Във връзка с последните случаи на побой, премиера Бойко Борисов изтъкна, че по оперативни данни разследващите са установили истината, която ще бъде оповестена след няколко дни, когато излязат и последните експертизи. Опозицията спекулира с темата, че се завръщат мутренските времена, коментира премиерът Борисов при посещението си в село Кабиле. По думите му, опозицията говори по този начин, защото не харесва икономическите успехи на правителството, ръстът на икономиката, намалената безработица и увеличаването на инвестициите. Много е угодна дата. Много е угодна. С кое се завръщат? Пази Боже! Поръчкови убийства, грабежи! Още първия ден, когато се сбиха в Созопол, всички до един са задържани. Безспорен факт. Къде не се бият? В Германия, в Франция? Къде? Разбираме ли колко не им харесва ръста в икономиката? Нула инфлация. Няма безработица. Инвестициите в понеделник, вторник откриваме в Пазарджик огромен завод. Немски пари. Почва да не им харесва. Каква е алтернативата? БСП и ДПС? Видяхме. Така че изчакайте да излезат разследване. Борисов уточни, че самият той е разпоредил разследването срещу вече бившия депутат Живко Мартинов, уличен в рекет на бизнесмени чрез използване името на министър-председателя. Когато съм разбрал, на мига сме направили оперативните следствени действия с ДАНС, доказали сме го и сме го дали на прокурора. По-ясно как да го кажа. Всеки негодник незабавно изритван и от парламент, и от партия. Искам да питам, това чудовищно престъпление, купуване на гласове, как БСП го обясниха, след като ме питате мен. Техният депутат доказан купил гласовете и за президентските, и парламентарните избори в Пловдивско, стои в парламент. Да, срам ме от такива депутати като моя, но на мига партията го изрита от всяка. Питам БСП и този депутат, който стои в парламента, питахте ли ги за чудовищното престъпление, купуване на гласове? Премиерът е категоричен, че именно такива съпротивителни сили трябва да имат държавата и институциите, без значение от коя партия е народният представител. А ГЕРБ е пример в това отношение. Факта е безспорен. На мига изчезва. От Федосиева до този, който влезе в нерегламентиран контакт. Какво прави БСП по случай? Трябва да го изгони веднага. Ама те са знаели какво купуват. Те играеха ва-банк да спечелят изборите и купуват. Го доказаха. Той се обажда да плаши прокурора. Аз давам на прокурора да арестува депутата от ГЕРБ.
По време на посещението си в село Кабиле по повод откриването на логистичен център в района на автомагистрала Тракия, премиерът констатира, че от Пазарджик до Ямбол тя е заприличала на Цариградско шосе. От двете и страни са изградени заводи, центрове и бензиностанция. Регионът се развива. Новооткритият логистичен център пък доказва, че асфалтът се превръща в работни места. Затова държавата трябва да доизгради автомагистрала Хемус, пътя Ботевград Мездра, защото това е гарант за икономически успех на региона, коментира още министър-председателят. В последния работен ден на парламента за това лято клетва положи нов депутат от ГЕРБ Даниела Димитрова, която заменя подали оставка депутат от Добрич Живко Мартинов, който е със свален имунитет и е уличен в рекет и упражняване на натиск с цел облаги, използвайки името на премиера Бойко Борисов. Това стана повод за словесни нападки от парламентарната трибуна. Цветан Цветанов изчете декларация, в която разкритикува остро действията на БСП, които използват темата за набавяне на политически дивиденти. Последният работен ден на депутатите преди лятната им ваканция беше съпроводен от размяна на остри реплики между опозиция и управляващи. От парламентарната трибуна БСП обвини правителството, че не е отговорило на очакванията на гражданите. Направили са скандални назначения и са прокарали разделителна линия в обществото. В отговор председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов изчете декларация, в която разкритикува остро действията на БСП, които използват темата за набавяне на политически дивиденти. За съжаление, 26 март, когато бяха проведени изборите 2017 година, БСП очакваха, че ще ги спечелят тези избори. Явно, може би, това, което ще остане като емблема за тези избори и за начина, по който увеличиха парламентарната си група БСП, беше благодарение на разговорите с представители, които бяха осъдени и излежават присъдите си в затворите, за да купуват успешно съответните гласове и да повишат електоралната си подкрепа. Уважаеми колеги, виждам, че вече искате да сложите етикет за управлението Борисов 3 с Суджука. Означава ли това, че ние трябва да сложим етикет, че увеличаването на вашата парламентарна група след проведените предсрочни парламентарни избори за 44-то родно събрание е благодарение на купените гласове сред ромските махали? Защото вие сте тези, които имате добри практики в тази посока. Когато давате оценка за обществените поръчки, може би визирате това, което бяхте известни в управленския си мандат при Сергей Станишев с Батко и Братко, спирането на еврофондовете, липсата на доверие към правителството и самия факт, че това нещо го постигнахте при управленския си мандат с Станишев, вие го затвърдихте и с управленския си мандат на Орешарски. Цветанов изтъкна, че именно избирателите са дали няколко мандата на политическа партия ГЕРБ, защото провежда политика, която съответства на очакванията на хората и не увеличава задълженията на страната и дефицита. Той акцентира и върху ролята на България като лидер в региона и посочи, че гласът на страната ни се чува ясно в Европейския съюз и извън Стария континент. Безспорна заслуга, за което има премиерът Борисов, а това ще продължи и занапред. Той увери, че през следващата година ще бъде изпълнен ангажиментът да се назначат 1000 нови полицаи и да отпаднат лимитите за бензин, така че да се гарантира сигурността, а заплатите на учителите ще бъдат увеличени. Президентът на Франция Емануел Макрон ще посети България на 25 август по покана на министър-председателя Бойко Борисов и държавния глава Румен Радев. Очаква се сред акцентите по време на срещите да бъдат въпроси, свързани с Европейския съюз, европерспективата на страните от Западните Балкани, охраната на външните граници на Евросъюза, както и въпроси на двустранното сътрудничество между България и Франция. Професор Камен Плочев е новият управител на Националната здравноосигурителна каса. Той бе избран единодушно от народните представители. В последния си работен ден преди старта на лятната ваканция депутатите избраха нов управител на Националната здравноосигурителна каса. Това е професор Камен Плочев. Той идва на мястото на Глинка Комитов, който подаде оставка. Подробностите вижте във видеото.
Депутатите одобриха единодушно кандидатурата на професор Камен Плочев за управител на Националната здравноосигурителна каса. Той беше избран с 250 гласа за и един въздържал се. Плочев отговори на въпроси на депутатите относно приоритетите в работата си в касата. Как така един изтъкнат български учен, доказан специалист в областта на медицината и клиницист, без да разбира нищо от финанси, се е нагърбил с подобна задача? Никога не бих написал, подписал нещо незаконно. Вижте, няма административна и политическа длъжност, която да стои над морала, който съм възпитан и който съм отграждал в хода на своята кариера. И един такъв конфликт между морал и натиск ще бъде в полза на морала, което означава, че аз ще откажа, и ако това предизвиква политически или административни сътресения, съответно ще си подам оставката. Като първа задача професор Камен Плочев си поставя създаването на аналитично звено, което да оценява ползите и възможностите при работата на касата. Финансирането е тема, която още не мога да документирам без да се запознал с отчети, баланси, принципи, механизми, методика, по която се прави това. Направи ми само впечатление, че няма аналитично звено, никой не предвижда риска, никой не предлага анализ какво би се случило при един или друг вариант, поради което ще започна с това. Първото нещо е, ще създам едно такова звено, което да ми направи един анализ на ползи, загуби, възможности. Когато започне подготовката на държавния бюджет за следващата година, ще се обсъжда и увеличаването на бюджета на Националната здравноосигурителна каса. Това обясни министърът на здравеопазването професор Николай Петров и посочи, че част от приоритетите на правителството е електронното здравеопазване. Той коментира и че идеите, които има новоизбрания управител на Националната здравноосигурителна каса, са добри. Всичко това, нали, разбирате, че трябва да се детализира, се прави анализ на въздействието, какви мерки това нещо предполага, какво ще струва, кой ще го върши, в какъв обем. До изборът на нов управител на здравната каса се стигна, след като доктор Глинка Комитов подаде оставка по лични причини. До сега професор Плочев бе началник на клиниката по инфекциозни болести към Военно-медицинска академия. Мандатът му начало на касата е до 2020 година. Сега връщаме се към централната международна тема, с която започнахме емисията за терористичната атака в Хамбург. Малко информация. Мъж въоръжен с нож нападна случайни минувачи в Хамбург, Барнбек, малко след 15 часа, след като наръгал поне дозина минувачи, влетял в супермаркет и там продължил да мушка клиентите. И има данни за един загинал и много ранени. Мъжът е арестуван. Полицията издирва втори човек, негов съучастник. Задействана е аларма за терористична атака. Улиците около централния булевард са блокирани. Случайни минувачи успели да извикат бързо полиция и една дежурна кола се отзовала на мястото на нападението буквално минути след извършването му. Полицаите видели мъжа и го погнали с колата, успели да го блъснат с нея и го задържали. Всичко продължило не повече от 30 на минути. В момента издирват и втори човек. Полицаи с маски и автомати охраняват целия квартал. Свидетели на терористичната атака в Хамбург твърдят, че нападателят е крещял Аллах Акбар, когато е нападнал хората, пише немското издание Welt.de. При нападението е загинал един човек, който е бил наръган смъртоносно с нож, както разбрахте. Мотивът за терористичното нападение се разследва, със сигурност става дума за един нападател. Нямало е други хора с него, твърдят от полицията. Свидетели преследвали мъжа след атаката и след това органите на реда успели да го заловят близо до супермаркета, където се е случила атаката. Районът остава отцепен от полицията. Сега за коментар на пряката ни телефонна линия експертът по национална сигурност Николай Радулов. Добър вечер, здравейте. Добър вечер. Господин Радулов, на какво се дължи повишаване на терористичната обстановка и всичко така, това, което се случва в Западна Европа, терористичните атаки? Какъв е вашият коментар? Ами, това повишаване на терористичната заплаха не е явление от последните месеци. Това е положение, което без някакви особени промени трае вече цяла година.
За съжаление става почти ежедневие, да. Да, това почти ежедневие и ни очаква горещо лято. Няма толкова бързо да отпадне тази заплаха. Още повече, че специално в Германия, в която има огромен брой и беженци, и мигранти, и хора, които чакат за беженски статут или за убежище, и на хора, на които им е отказан такъв, са потенциална група от хора, представляващи заплаха. Много лесно е някой от тях бързо да се радикализира и по подобен начин да реагира. И всъщност такива неща се случвали вече. Имаше един случай, в който обезумял такъв беженец нападна хора с брадва. Съвсем да. Миналата година беше това. Така че това като го обмислиме в светлината на това, че общо взето последните 10 години Западна Европа и се струваше, че много така умиротворителна територия и полицията беше рязко намалена през последните години. Значи имаше едно изследване на Bloomberg, което се показваше, че едва ли не нашата българската полиция е най-много по брой в Европа, което не е точно така, но тази статистика е резултат от сериозно намаляване главно на охранителната полиция в цяла Европа. Вие знаете, че Тереза Мей има проблеми в Великобритания точно с това, че като министър на вътрешните работи направи рязко съкращение в полицията. В Германия отдавна стоят така нещата. В малките градчета са оставени полицаи, представляващи около 50% от бившите районни управления, които съществуваха преди 10-15 години. И те, разбира се, стигаха за справяне с ситуацията, обезпечаване на сигурността в традиционните немски граждани. Граждани, които се подчиняват на дисциплината, признават правилата, но абсолютно неспособни да се справят с тълпите от непознаващи законите и нежелащи да се подчиняват хора от къде ли не. От Афганистан, от Сирия, Иран, Ирак. Огромната част от тях нямат никакво желание да се влеят в местното гражданство. Те запазват своя начин на живот, своите обичаи, не желаят да отходят на съответните уроци по немски и тези, които най-общо казано, отказват да се интегрират. Така че това, което се случва е една нормална последица, т.е. последица от начина, по който държавните органи в Европа не успяват да се справят с тази заплаха, защото те разчитаха, че тия хора по някакъв начин ще се влеят в редиците на работещите. Ще има млади хора, тъй като знаете, че има демографска криза в цяла Европа и не само в България. И по някакъв начин тия хора ще бъдат едно от решенията за както за решаване на демографската криза, така и решение за намиране на евтина работна ръка. Общо взето това се оказаха ефемерни представи. Нито се захванаха тези хора с такава работа, каквато старите гастарбайтери се занимаваха до момента. Нито път по някакъв начин ще допренесат за подобряване на демографските фактори в Европа, защото факт е, че тези живеят в затворени общности, като че ли турците в Германия са най-характерни. Те не се женат за германци, женат се или помежду си, или когато отиват в летните си отпуски, както е в момента в Турция, се връщат с булки или с женихи в Германия отново. Така че и това е една идея, която не успя да се реализира. Това нещо, разбира се, европейските власти успяха да го анализират и това, което се прави в момента, е много сериозна политика на отсяване на хората, които могат да останат в Европа. В Германия това е забележимо. Много от тези хора, които кандидатстват или за убежище, или за бежански статут, биват отхвърляни и им се предлага по един или друг начин да отидат в трета страна или да се върнат там, откъдето са дошли, което, разбира се, не ги прави особено доволни. Да ви попитам, в последно време така прави впечатление от масова организираност на нападенията от преди години. Все по-често се явява това явление на самостоятелните, на единаците, които правят подобни нападения, както в случай и днес. Ами, вижте, още в началото на ислямска държава апологетите на тактиката на действие внушаваха, че освен стандартните терористични атаки, които са свързани с
организации от иерархичен тип, които имат ръководство, издават заповеди, правят планове, всеки, който е поклонник на исляма и на джихада, трябва да направи това, което най-добре може. Той там, където се намира. Тоест, още от самото начало на съществуването на ислямска държава беше заложено на това, което вече считаме, че е христоматийна проява на джихадизъм, този индивидуален тероризъм или тероризъм на самотните вълци, както го наричаме напоследък. А добре, освен това, другото нещо, което прави впечатление, че те не са толкова, поне в последната така една година, няколко случая мога да назова, които те не са такъв тип самоубийци. В смисъл камикадзета, които да се взривяват. Защо се променя по някакъв начин този, как да го наречем, начин, по който те действат? Защото камикадзетата, с които ние познавахме, бяха много силно индоктринирани и много сериозно подготвени да се жертват в името на Аллаха. Тези хора, повечето вие виждате и през България мина голяма част от тях, са неграмотни младежи, които не толкова се подават на джихадистки приказки, колкото искат да живеят по-добре, по-леко и без особен труд. Това, което те могат да направят, е в амока на яроста да се опитат да си го изкарат на някой сравнително беззащитен гражданин, както се случва. И по колкото се може по-елементарен начин. Вие виждате, че дори хора, които не са от такъв корен, хора, които са от второ или трето поколение европейци, когато се опитват по някакъв начин да ги забележи обществото, извършват някаква простъпка, също крещат Аллах Абгар. Абар. Така че това не е изключение, това не са смъртници, те си дават сметка, че след такава постъпка много рядко, тъй като все още сме чувствителни към твърдата полицейска дейност, най-много да отидат в затвора да лежат няколко години. Рядки са случаите, например в Лондон се случи последния път, когато полицията открива огън и убива на место извършителя. В повечето случаи криво разбрание хуманизъм изисква да бъдат задържани, арестувани, съдени, осъдени и пратени в затвора, където живеят по-добре, отколкото в собствената си страна. Да. И за финал да ви попитам, така и така споменахте една от последните си думи България, макар и клиширан, въпросът е важен, защото ние все пак се намираме тук. Съществува ли някаква заплаха евентуално? Макар че в крайна сметка никой не е застрахован, разбира се. Така е. За нашата страна. Прав сте, България не прави изключение от това, което се случва в Европа. Ние може да се намираме в граничната зона, но това не ни прави далечната провинция. Вие виждате, България все по-често за нея се говори в плановете за антитероризъм на Европа, така че това, което се случва в Хамбург, в Берлин, в Лондон, може да се случи и в България. И когато политиците разбират, че трябва да се отделят повече средства, повече грижи за антитерористична дейност и големите държави могат да си го позволят, постепенно терористичните атаки ще бъдат отпласкани там, където е по-лесно да бъдат извършвани. И аз си мисля, че при положението, което сме в България, вие виждате колко е несигурна гражданската безопасност в страната. Всеки ден стават побои, убийства. Не е толкова трудно това нещо да се случи в България. Добре. Не е изключено, но се надяваме, че няма да се случи. Благодарим ви за този коментар на международна тема номер 1 през днешния ден. Чухме коментара на Николай Радулов, който е експерт по национална сигурност. Продължаваме с темите от нашата страна. Председателят на НФСБ Костин Брот Анелия Велева, задържана по подозрение за участие в трафик на мигранти, подаде оставка и обяви, че напуска партията. В
Вчера Велева излезе от ареста след решение на съда, който прецени, че данните за нейното участие в престъпното деяние не са достатъчно категорични. В писмо до ръководството на партията, разпространено от пресцентъра, и тя посочва, че е станала обект на негативна медийна кампания именно заради партийната си обвързаност и се надява, че оставката ще сложи край на спекулациите. Велева твърди още, че е била набедена за престъплението и няма никаква съпричастност към неговото извършване. Посланникът на Европейския съюз в Македония Самуел Ашбогар направи положителен коментар относно договора за добросъседство между Македония и България. Ашбогар заяви, че инициативата е пример как трябва да се разрешават проблемите между две съседни страни. Споразумението между Македония и България ще промени отношенията не само между двете държави, но също така в целия регион. Това заяви посланникът на Европейския съюз в Македония Самуел Ашбогар. Договорът за добросъседство между Македония и България е пример за това как две държави могат сами да разрешат дългогодишните си проблеми, коментира още Ашбогар. В интервю за македонската телевизия 21 посланникът разкри, че в Брюксел се гледа с оптимизъм към отношенията между София и Скопие. Ние искаме да видим как страната напредва. Искаме да съобщим добрите новини и да започнем преговорите, допълни Ашбогар по отношение на Македония. Проектът договорът за добросъседство вече беше представен в парламентите на България и Македония и приветстван от Европейския съюз. Той ще бъде подписан най-вероятно на 2 август. Договорът ще бъде представен на 3 езика – македонски, български и английски. Министър-председателят Бойко Борисов вече отбеляза, че с подписването на документа ще бъде отворена нова страница в приятелските отношения между двете страни. За километрични задръствания по пътя между Бургас и Варна сигнализира екип на телевизия Европа. Разстоянието от курорта Дюни до морската столица отне 4 часа, съобщи репортерът ни Ани Балджиан. Колоната от автомобили по пътя е надхвърлила 10 км, започвайки от Ахелой до Слънчев бряг. Причина за натоварения трафик са не само лошите метеорологични условия и мократа настилка, но и натовареността на движението през летния сезон. Автомобилите по трасето се движиха с едва 10 км в час. Разстоянието между Дюни и Слънчев бряг се изминава за близо 2 часа, предаде още репортерът ни. Екипът ни съветва всички шофьори, които са се отправили към посочения участък, да бъдат внимателни, тъй като обстановката по пътя е затруднена вследствие и на дъжда, който продължава да вали вече цяло денонощие в района на Черноморието. Пред телевизия Европа кметът на Бургас Димитър Николов увери, че разширението на пътя Бургас-Слънчев бряг в 4 лентов ще бъде готово за следващия туристически сезон. Обилни валежи и силна градушка удариха Истанбул. В четвъртък вечерта 2 души бяха ранени, а бурята нанесе сериозни материални щети. Това е втората силна буря в мегаполиса за последния месец. Огромни щети бяха нанесени в турския мегаполис Истанбул след вчерашната буря. Повече от 20 минути продължи обилния валеж. Силна градушка връхлетя града. Най-малко 2 души бяха ранени по време на бурята. Един строителен кран падна върху покрива на гарата Хайдар Паша на азиатския бряг на мегаполиса и нарани един човек, който беше настанен в болница. От падането на крана избухна пожар, който бързо беше потушен. Наводнени бяха улици, много дървета бяха повалени от силния вятър, а прозорци и покриви на къщи бяха изпочупени. Щети има и по автомобили и автобуси. От Центъра за бедствия и кризи съобщиха, че за 20 минути са паднали 40 литра на квадратен метър. Въздушният и наземният транспорт бяха блокирани за известен период от време. Много полети от международното летище Ататюрк бяха насочени към други аерогари. Това е втора буря с подобни мащаби в Истанбул за последния месец. От Одринската метеорологична служба съобщиха, че и на гранично-контролно-пропускателен пункт Капакуле е валяла градушка с големина на орех.
Най-малко 54 души бяха ранени след като влак се блъсна в перона на гара в испанския град Барселона. При инцидента няма жертви, но един от пострадалите е в тежко състояние. По данни на Българското външно министерство, при катастрофата няма пострадали български граждани. Влакова катастрофа в испанския град Барселона. При инцидента за щастие няма жертви, но ранените са най-малко 54. Близо 20 от тях са хоспитализирани. Един от по-сериозно пострадалите е машинистът. Инцидентът се е случил малко след 7 часа местно време. Това е час пик за ЖП гара Франция в Барселона. Според очевидци, влакът дори не е направил опит да спре при влизането си на перона. Влакът спираше, когато усетихме силно разтрисане. Хората падаха по земята. Не знам какво се случи с спирачките, дали влакът е имал спирачки или не е спрял на време. На място бяха изпратени десетки линейки. На повечето от пострадалите беше оказана помощ на място. Машината се е движила към Барселона от малкия северен град Сан Висенс де Калдерс. Транспортните власти започнаха разследване на причините за катастрофата. По данни на Българското външно министерство, при инцидента няма пострадали български граждани. Председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер се обяви категорично против двойния стандарт при храните в Европа. Това стана след среща с премиера на Словакия Роберт Фицо. Фицо постави остро въпрос в Еврокомисията за двойните стандарти при едни и същи продукти в различните европейски страни. Той призова да се вземат мерки във връзка с твърденията, че някои компании продават стоки с по-ниско качество в Централна и Източна Европа, отколкото в останалите европейски страни. Юнкер от своя страна потвърди ангажимента на институцията да сложи край на тази дискриминационна практика. Не харесвам идеята за втора категория в Европа, заяви председателят на Еврокомисията. Юнкер обеща на словашкия премиер до месец да се разпространят техническите насоки, как регулаторните органи в страните могат да глобяват производители, ако има различно качество на едни и същи мерки, марки стоки спрямо Западна Европа. Скоро изследване и на нашия пазар показа, че има разлика между хранителните продукти на българския пазар и в Западна Европа. Към момента обаче практиката се смята за законна в Европейския съюз, при положение, че всички съставки на храните са посочени на опаковката. Американският сенат одобри новите по-тежки антируски санкции. Освен Кремъл, наказания ще получат още Иран и Северна Корея, предадоха световните агенции. Текстът е бил приет с 98 гласа за срещу 2 против. Сега се очаква от президента Доналд Тръмп да подпише текста. Сенатът на Съединените щати одобри засилване на едностранните американски санкции срещу Русия, Иран и Северна Корея. Текстът е бил приет с 98 гласа за срещу 2 против. По-рано Конгресът също одобри решително по-сериозните наказания само с 3 гласа против. Приятели, Съединените щати трябва да изпратят силно послание до президента Владимир Путин, както и към всеки друг агресор, че няма да търпим атаки срещу демокрацията. За това става дума в този документ. Независимо демократи или републиканци, трябва да заемем позиция в тази битка. Време е да отговорим на руските атаки с сила, с обща цел и действия. Следващата процедура е документът да бъде подписан от държавния глава Доналд Тръмп преди да влезе в сила. Президентът има право да наложи вето, като анализатори смятат тази възможност за вероятна заради близките отношения на милиардера с Кремъл. Говорителят на Белия дом Сара Сандърс също заяви, че за сега не е абсолютно сигурно дали Тръмп ще даде зелена светлина на проектозакона. Ако това стане факт, ще се задълбочи кризата в отношенията на Вашингтон, както с Русия, така и с Европейския съюз, който вече заяви, че ще приложи контрамерки, ако бъдат нарушени икономическите интереси на общността. Израелската полиция отново забрани достъпа до храмовия хълм в стария град на Йерусалим. Ограничението е за мъже под 50 годишна възраст. Решението беше провокирано от новата вълна на безредици в града в четвъртък. Въпреки премахването на мерките за сигурност пред джамията Ал-Акса, повече от 130 палестинци влязоха в сблъсъци с органите на реда.
Напрежението в Йерусалим не стихва. След вечер на сблъсъци между палестинци и израелски органи на реда, Тел Авив отново наложи забрана за достъп до храмовия хълм. Ограничението е за мъже под 50 годишна възраст. Близо 130 души бяха ранени, след като хиляди мюсюлмани се отправиха за молитва на храмовия хълм в четвъртък. Израелската полиция продължава и днес да следи за реда около храмовия хълм и Стария град. Вчера джамията беше отворена, хиляди мюсюлмани се събраха, но за съжаление се превърна в истински бунт. Хвърляха камъни по нашите униформени. Палестинците отпразнуваха демонтирането на пропускателните пунктове в подходите към джамията Алакса, но сблъсъците с силите на реда не престанаха. За да спре демонстрантите, полицията използва гумени куршуми, шокови гранати и палки. Днес отново се очаква десетки хиляди мюсюлмани да се включат в петъчната молитва. Полицията се подготвя за нова вълна на насилие. Напрежението не стихва вече втора седмица. Първоначално мярката на Тел Авив да постави метални детектори и бариери пред джамията беше предприета, след като въоръжени мъже нападнаха и убиха двама израелски полицаи. Основателят на Амазон Джеф Безос се превърна в най-богатия човек на света, като измести от първото място милиардера Бил Гейтс. До рокадата на върха се стигна, след като акциите на Амазон рязко тръгнаха нагоре в четвъртък. Призът за първото място обаче остана в ръцете на Безос само за няколко часа. В четвъртък сутрин основателят на Амазон Джеф Безос се превърна в най-богатият човек в света със състояние от 90 милиарда долара. Той обаче остана на челното място само за няколко часа. Първоначално стойността на ценните книжа на компанията му надхвърли 15 долара, но после нивата отново паднаха. Така Безос забогатя за няколко часа с над 800 милиона долара и изпревари основателя на Microsoft Бил Гейтс с близо 1 милиард. Още в следобедните часове обаче Гейтс отново пое лидерството в класацията, след като акциите на Амазон се обезцениха и отнеха 540 милиона долара от богатството на Безос. Ако стойността от следборсовата сесия се потвърди в началото на сесията в петък, то Безос ще загуби още 2,6 милиарда долара. Бил Гейтс продължава да оглавява списъка с най-богатите хора със състояние малко над 90 милиарда. Безос е втори с 89,8 милиарда, а трети инвеститорът Уорън Бъфет с 76,2 милиарда долара. Четвърти е създателят на Facebook Марк Зукърбърг с 62,4 милиарда долара. Мъжът с най-красиво лице сред звездите, американският актьор Джордж Клуни, съобщава Daily Mail. Класацията е съставена от персонала на Лондонския център за пластична хирургия. Изчисленията на експертите показват, че пропорциите на лицето на 56-годишния актьор на 91,86% съответстват на еталона за красота на древните гърци. А второто и третото място бяха заети съответно от колегите му Брадли Купър с 91,8% и Брад Пит с 90,5%. В класацията влязоха и певецът Хари Стайлс, футболистът Дейвид Бекъм, актьорът Уил Смит. На последното 10-то място се класира актьорът Джейми Фокс с 85,5%. Изчисленията бяха направени с помощта на технология за компютърно картографиране. Експертите установиха, че Райан Гослинг има перфектният нос, Хари Стайлс е с най-съвършените очи и брадичка, а Дейвид Бекъм се откроява с идеалната форма на лицето си. Българче се роди на борда на самолет на Луфтханза. Майката и момченцето са в добро здраве. 38-годишната Десислава родила малкия Николай с помощта на трима лекари, които били на борда като пътници. Детето проплакало над Атлантическия океан по време на полет от Колумбия до Германия. Самолетът излетял от колумбийската столица Богота на 25 юли в 21 часа местно време. По време на полета жената изпитала симптоми на преждевременно раждане. Затова екипът решил да размести пътниците, за да освободят задната част на самолета за родилката. Цялата площ била затворена с преграда. Раждането е протекло без осложнение. За съдействие се притекли и кабинния екипаж.
за да предостави на майката и нейното новородено дете възможно най-бързата последваща медицинска грижа. Капитанът на полета направил междинно кацане в Манчестър и след това полета продължил за Франкфурт. От авиокомпанията заявиха, че от 1965 година това е 11-то раждане по време на полет на Луфтханза. И за финал на централната емисия новини на телевизия Европа отново се връщаме към водещата международна тема, с която открихме всъщност емисията ни, за терористичната атака в Хамбург. Мъж въоръжен с нож нападна случайни минувачи в Хамбург. Бармбек малко след 15 часа, след като наръгал поне дозина минувачи, влетял в супермаркет и там продължил да мушка клиентите. Има данни за един загинал и много ранени. Мъжът е арестуван, потвърдиха и от посолството ни в Берлин. Свидетелите на терористичната атака в Хамбург твърдят, че нападателят е крещял Аллах Акбар, когато е нападнал хората, пише немското издание Welt.de. При нападението е загинал един човек, който е бил наръган смъртоносно с нож. Мотивът за терористичното нападение се разследва със сигурност. Става дума за един нападател. Нямало е други хора с него, твърдят от полицията. Свидетели преследвали мъжа след атаката и след това органите на реда успели да го заловят близо до супермаркета, където се случила и атаката. Районът остава отцепен от полицията. Сега останете с програмата на телевизия Европа. Следва прогнозата за времето и спортните вести. Аз ви желая приятна вечер.